Така, за да не се разпиляваме и да не сме като луди с картечница в социалните мрежи, трябва да държим рамката на нашия бранд. Рамката на нашия бранд и това, което ни прави разпознаваеми, не е да засилваме хората по парзалката с много полезното съдържание, да се губим, да се чудим всеки ден какво полезно съдържание да създаваме, вместо да държим трите теми, 9 вярвания на нашия бранд и това е силата на личния бранд, асоциацията, с която а, ти се стараеш хората да те запомнят и да те разпознават. Здравей, Бисе! Тък му започваме. А, Днес ще си говорим, че полезното съдържание от една страна е хубаво, но а, за да е стратегически пуснат един пост или един лайв или едно видео, то трябва да държи рамката на твоя бранд, който ти изграждаш. Или не може просто е така безцелно да хвърляш постове с полезно съдържание, защото изграждането на бранд, играта не е да продаваш с тях, с тия послания, а да повтаряш вярванията си толкова дълго, докато хората започнат да вярват в тях заедно с теб. И тогава ти вече нямаш аудитория и публика, ти създаваш общност, защото стоите заедно, да кажем, от едната страна са хората, които не се разпознават в тези неща, от другата страна сте вие общността, която възплотява, защото имате общи вярвания, общи интереси, като политическите партии, както при Хитлер. Имате си общ враг, общи мисия, визия и ценности, защото реално всеки бизнес може да продава, нали, това е търговията. Обаче брандът, който стои зад една идея, зад една визия, зад едни вярвания, само той може да привлича себеподобни. Или това е мястото, където хората се чувстват чути, видяни и приети. Това прави бранда. Чрез темите и вярванията, които повтаря толкова дълго, докато хората не започнат да вярват в тях заедно с теб. И моя, примерно, бизнес е супер прост. От бизнес към успешен бранд, който работи с клиенти, които са готови да плащат това, което заслужаваш. Толкова. И като цяло, а, хората, които успяват да създадат големи общности в социалните мрежи, са тези, които са разбрали, че хората не следват продукти, като ние не сме маркетплейс, като Тему, като Алиекспрес, като Емак. Ние искаме да създадем аудитория, които да следват нашите вярвания заедно с нас. Или ние сме заедно зад барикадите, зад бариерата и вървим заедно към една обща цел. Защото това е момента, в който конкуренцията става невидима. Когато започнеш да комуникираш от място на своята идентичност, а не от мястото на своя продукт. И като повечето бизнеси говорят за резултати, за ползи, успешните брандове говорят за това, в какво вярват, това, кое защитават, това, срещу което се изправят. И това създава голяма емоционална принадлежност. Или ти създаваш идеология, искаш, не искаш. Не продаваш продукт или услуга, не говориш за себе си, а ти каниш хората в твоята идеология, в твоето пространство. И ето, примерно, Apple, те ни казват, купете си нашия iPhone, защото е супер модерен. Apple казват, ние вярваме, че различните хора мислят различно. И този продукт е за тях, защото ние вярваме в това. И ти, ако си различен и смяташ, че не си за статуквото и за обикновените неща, повечето креативни хора са точно такива, те имат нужда от iPhone и Apple си го комуникират много добре. Цялата им продуктова линия е към бранд архетипа на създателя. И това, примерно, което аз правя, аз никога не казвам, че аз правя маркетинг. Аз комуникирам, че всяка жена с мисия, с експертиза, заслужава да бъде
чута в социалните мрежи, да си печели заможните клиенти, а не да трупа маса последователи, които за нищо не слушат. И така, как да си откриеш своята нишка на различие? Взимаш си един лист и си правиш две колони. В лявата колона записваш какво хората очакват от моята категория. Например, в маркетинга хората очакват сложност, шаблони, да са нахални, а в дясната колона записваш какво аз правя по различен начин. Например, аз работя на принципа на емпатията, давам структура и яснота, оставям човека свободно да се прояви, въпреки че аз съм му дала рамките, в които работи. Той решава дали накрая ще си ги приложи. Защото а, ако искаш да успееш, трябва да знаеш как да се разграничиш. И разграничаваме се, като използваме и ефекта на града, на врага. Обединяваш хората срещу нещо. Ето, например, давах онзи ден на Емилия Белчева, нейния бранд от продукти и услуги се крепи около общия враг, с който се споделят с нейната аудитория. Или хората, които следят Емилия Белчева и остават в нейното обкръжение, са хората, за които фарма-мафията, мафията на белите престилки на лекарите, които само третират хората като ходещи касички и накрая ги правят абонати на аптеката, вместо да ги лекуват. И тя привлича хора, които вярват в хомеопатията, вярват в биорезонанс, вярват в това, че ако си стъпила на килимче от турмалин, от тук нататък ще се изправят, не знам, бръчките и така нататък. Или трябва да си създадем някаква идея, някакъв голям враг, за да може да се изправяме срещу него. И тук хващаме емоционалния подпис на нашия бранд. Избираме 3 думи, през които да се филтрира всичко, което публикуваш. Например, аз се филтрирам енергията, която искам да носи моето съдържание, е да е стратегическо, да се усеща емпатията и да има директност. И това е тона voice, така да се каже, на моя бранд. И когато аз започна да създавам съдържание, спазвам този тон на комуникация с аудиторията ми, защото а, това го отличава от всички останали. Ето, например, едно момиченце, което се занимава с фейс йога. Тя ми беше писала: "О, Хани, много искам да работя с тебе, ама тук ми говориш за снайпер, за такова, за онакова, за мен това е много страшно." И аз викам: "И да, нали, толкова ти благодаря за този коментар, за това, че ми го написа, защото моето послание не е насочено за клиенти като теб. Ако моят бранд архетип е на героя, този, който е и на Nike, на Гладиатор и така нататък, и бранд архетипа на създателя и на бунтара. Примерно на Харли Дейвидсън. Защо хората си татуират Харли Дейвидсън по телата, при условие, че това е един мотор? Защото това нещо вече е излязло извън техническите характеристики, извън предметите. И започва тази идея да живее в свой собствен живот, в която хората се препознават. И на това момиченце с фейс йога аз си бях казвала: "Виж, аз ако исках да привличам клиенти като теб и да работя с хора като теб, тона и посланието ми щяха да бъдат през бранд архетипа на любовника, този, който е на Шанел, на Диор,
на бранд архетипа на мечтателя романтик. А, този мечтателен романтик, известния и разпознаваем бранд е на DAF. Бяло, чисто, красиво, емпатично по начин, по който всяка жена трябва да се чувства по един определен начин, като гледа рекламата на DAF. Или когато искаме да имаме емоционален подпис, това означава да си изберем наистина 3 думи, през които ние да филтрираме всичко, което публикуваме. Защото човека, който ще го гледа и ще го поема това съдържание, ще го консумира, ако както с момичето с фейс йогата. За нея тя не съвпада като типаж клиент с думите и с емоциите, с които аз комуникирам моето съдържание. Или аз си избирам типажа клиент, с който искам да работя и пречупвам емоционалния си подпис, с който комуникирам посланията си. Добре, тук обърках ли ва? Или успях да го обясня какво е това нещо? Обясни го, то е като чувството за хумор, нали? Така си го обяснявам аз, нали? Не всеки разбира хумора ни. Да, А пък ето, има хора, които пък много не се радват и смеят, и други, които не гледат така. Точно за този случай, за което казваш, за това момент. да, точно това. Примерно, Фанта използва в бранд архетипа на веселяка, затова техните реклами бяха прическата на Фанта и така нататък. Или всеки бранд си избира 3 думи, с които да има един емоционален подпис и си пречупва съдържанието и филтрира всичко, което публикува през тия 3 думи. Моите 3 думи са стратегическа, емпатична и директна. Няма тънман, за да се върви напред. И така, другото, което исках да кажа за различието, то не може да се копира. А, и тук имаме един въпросник за емоционалния подпис на твоя бранд. Как искаш хората да се чувстват, когато попаднат на твоя бранд? Как може да го предадеш чрез тона, визията и структурата на съдържанието си? И кои 3 думи описват това усещане? Ето, аз защо разбрах, че съм в бранд архетипа на героя, защото и аз искам да почувствам, че с хората, когато те консумират моето съдържание, че и те могат. Или човека, който чете постовете ми, искам да усети, че и той може. После минаваме на врага. Както казахме, врага е много важен, защото ние се обединяваме, използваме го, за да изградим идентичност и принадлежност. Когато определим своя враг, нали, идеологически, не личен, а, е много лесно да се поляризира аудиторията. Или хората, примерно, които не вярват в хомеопатия, няма да отидат на лекар, който им говори, че примерно фармамафията, лекарите да правят абонати на аптеките и не искат да те излекуват наистина. И ето ти алтернативни, но това трябва да имаш наистина коража да можеш този враг да заставаш и ясно да казваш. Аз се разграничавам от това нещо, защото аз мисля, че това вреди на моите клиенти. И тук цаката е да си напишеш поне 5 начина, по който този враг вреди на твоите клиенти.
И като си ги напишеш тия 5 начина, по които този враг вреди на клиентите ти, записваш си едно изречение, което те позиционира като защитник. И тук минаваме на трите основни теми, около които е изграден един бранд. Защото това е идеята, че трябва да се поддържа една постоянна идентичност и посока и постоянно да комуникираш тия три теми и тия три вярвания. Трите теми, ако спонтанно да попитам, можеш ли да избереш за кои три теми чувстваш дълбока страст и би могла да говориш за тях 5 години напред във времето? Защото бранд стратегията ти не е основана на това ти да даваш полезни факти, да даваш много стойност, да даваш много полезност, да даваш много информация за това за твоите методи и как те помагат на хората. Бранд се изгражда базирано на твоята гледна точка към света, а не да гледаш навън и да се опитваш да копираш другите. Защото всички добри маркетинг и брандинг стратегии се свеждат само до едно нещо. Да накараш хората да почувстват, че принадлежат към, няма да казвам аура, ама към твоето поле, което създаваш около себе си. Твоите убеждения, вярвания, а, да имаш такова пространство около себе си. И това нещо го създаваш не като комуникираш полезни факти за хората и им даваш стойност. И примерно ще им дадеш първия си модул, нали, в един месец разбит, ще им дадеш втория си модул, ще им дадеш всичко, което знаят в постовете си, но те няма да разбират защо да купуват от теб. Няма да чувстват това чувство на принадлежност, ще се чувстват супер доволни, че някой им е смлял като на енциклопедия информацията им я подарява и после ще ти казват как смееш да не искаш пари. Ти до сега не даваш всичко безплатно и ти стана печелбарка. Или когато изградиш бранд, който е основан на това ти да комуникираш, ти в какво вярваш, какво ти е ценно на теб, имате ли допирна точка там с твоите клиенти, това е начин на хората да се свързват както при приятелството, както при политическите партии. Политическите партии не ти пускат пост 3 начина как се прави митинг или 5 начина как да направиш събрание. Политическите партии ти казват, ние сме тук, защото вярваме в светлото бъдеще за еди какво си и се борим, да кажем, срещу комунизма или Хитлер е казал и се борим срещу горките хора, нали, евреите и така нататък. А не 5 начина да си направиш партийно събрание, 3 начина да пишеш такива речи, като излезеш на подиум. Нали виждате каква е разликата да си комуникираш вярванията и това, което повечето от вас правите, да си комуникират какво знаят и могат? Добре, тук има ли някои въпроси? Добре, така. Да, докъде бях стигнала, че в настоящата ера на изкуствен интелект много неща се губят своята автентична гледна точка. И всичко изглежда създадено като по кълъп. Всички постове изглеждат еднакво, защото са писани с чат GPT. Или нашата задача, за да се разграничим, да изпъкнем и да се отличим, е сядаме, уточняваме основните си 3 теми, темите на твоя бранд и тук избираме 3 неща. Това са ни слънцата, това са ни темите, които 5 години напред може да говорим за тях. Това са ни големи, повтарящи се идеи, с които играем като човек и като бранд. Те могат да бъдат нишови, традиционни,
като бизнес, финанси или могат да са и по-емоционални теми, като свобода, като братство, като експериментиране, няма значение. Тук всичко си зависи от бизнеса и от нишата. Ето пример за моя бизнес. Ядрото ми е, моята абракадабра фраза, тук повечето знаят какво е абракадабра фраза, е от бизнес към успешен бранд. Помагам ти да превърнеш аудиторията си в социалните мрежи в платежноспособни клиенти. И тук това е трансформацията, която аз предлагам на хората. Когато те започнат да работят с мен, те ще могат да превърнат аудиторията си в социалните мрежи в платежноспособни клиенти. И това е сърцевината на всичко, което правя. Или тук ми е основната идея. И от тази идея, от тази трансформация, от този резултат, който аз продавам, това ми е мисията, това ми е обещанието за промяна и фокуса на цялата ми философия. Съответно, трите теми, които произлизат, ако си ги представите, това е едно голямо кръгче с стрелкички и още три допълнителни за него залепени кръгчета. Това са трите свята, трите идеи, които комуникирам. Аз се движа в тях като бранд. Или тези три повтарящи се идеи, които ще ме носят 5 години напред, според мен са финансови блокажи, нагласата и отношението към парите във вътрешния свят на предприемача. Или първата ми тема е как вътрешното ти състояние определя външните ти резултати. Тук влизат личностно развитие и вътрешна стабилност, влизат финансови блокажи и нагласа към пари, включват способността да приемаш, да цениш себе си и да си позволиш изобилие. Или към тази тема имам тия три вярвания. Втората ми тема са бизнес системите, финансови потоци и продуктови линии, защото вярвам в това, че свободата не идва от това да можеш да знаеш 1000 неща, а да си подредиш приоритета, да си подредиш стратегията. И тук е вярване, че талантът ти може да ти помогне и да срещне пазара, само когато създадеш бизнес система, на която да се опреш. Само когато си погледнеш финансовите потоци и знаеш продуктите ти, кои клиенти срещат, какви нужди на твоите клиенти срещат и спрямо тази организация ти влизат предвидимо пари в бизнеса и, и така и третата ми тема е успешния бранд, че бранда не продава продукт, той продава чувство, идентичност, надежда на клиента и тук включвам органичното съдържание, че първо винаги е то преди да се пуска платена реклама, бранд архетипите, емоционалното въздействие и вече за кого си и за кого не си. И тези три теми, те подкрепят главната ми идея. Главната трансформация и решение, което аз предлагам, са монетизирай знанията и уменията си или аудиторията си в социалните мрежи и започни да привличаш платежноспособни клиенти онлайн. Всички тия три теми подкрепят главната ми. И тук давам винаги пример с Гари Ви. Гари Ви е един световен маркетолог, той е милиардер и една от темите му е бизнес. Обаче неговото вярване за бизнеса е, че това е доживотен процес и бавния, устойчив, с органично съдържание в социалните мрежи растеж е единствения път, по който ти да печелиш. Другия маркетолог, който давам за пример, в същата категория бизнес, при него пък вярването е противоположно, че трябва да работиш здраво, да печелиш бързо, да натискаш до край и е казал, че мъжете по 30 години задължително трябва да работят между 12 и 18 часа на ден, само това да ги интересува, за да дръпнат напред. Или всичките сме маркетолози, ама аз вярвам, че и комуникирам с аудиторията си, че органичното съдържание също е много важно
Обаче по-важни са ти вътрешните настройки, с които ти подхождаш, защото а, ако фабрично ти е заложено да ти е трудно да приемаш пари, никога няма да можеш да казваш цената си спокойно. Гари Ви си го комуникира по един начин, Алекс Хормози по трети начин. И така и тримата работим с маркетинга като инструмент, обаче си комуникираме вярванията за бизнеса по три различни начина. Въпреки, че темата ни е една и съща. Въпреки, че инструментите те не се променят, те са едни и същи. Обаче бранда на тримата ни е съвсем различен. Добре, тук успяхте да ви объркам или успяхте да разберете? Защо трябва да имаш три теми задължително? За да не говориш постоянно за себе си, за продукта си и да спреш да даваш полезна информация, да започнеш да даваш и да комуникираш стойност, с която наистина да си привличаш аудиторията, като секта, като партия. Apple така взимат пазарен дял от на Бил Гейтс. На Бил Гейтс е била много по-голяма компанията, обаче е била супер традиционна. Затова Apple се стараят от а, екраните на компютрите, на столните, до всичко, до цвета на слушалките, всичко да е по-екстравагантно, по-различно, за да комуникира с творческите хора по различен начин и да са противопостави на статуквото, което ти представя само една версия на действителността. И така успяват да съборят IBM, които са били пазарен лидер и бързо успяват да вземат пазарен дял, защото много добре си познават аудиторията и тя на какви вярвания реагира. Така. И работата ни нашата, като създатели на бранд, е да намерим 1000 различни начина да разкажем едни и същи 9 неща. То и то. Комуникираш своите вярвания отново и отново и това е същината на изграждането на бранд. Обаче проблемът е, че хората не купуват нашите вярвания, когато ги заявяваме директно. Те се припознават в тях, когато ги разпознават пред собствените си житейски ситуации. И тук това е, нали, което винаги повтаряме в тая малка секта като нашата, е, че а, създателите на брандове говорят за себе си, за своите убеждения, за своите ценности, за своите продукти, за своята визия, обаче публиката не се интересува от това, докато тя не се види в огледалото на съдържанието. И принципа да си ги комуникираме тези вярвания не е аз вярвам, че всяка жена трябва да си има собствен бранд, за да продава успешно онлайн. Как трябва да се направи правилно е, знаеш ли онова чувство, когато имаш талант, но не можеш да подредиш така нещата си онлайн, така че хората да разберат стойността ти? Или аз вярвам, че съдържанието трябва да е стратегическо. За да се препознае човека в негова житейска ситуация, с това вярване трябва да го опиша по различен начин. Или поста ми ще бъде не аз вярвам в еди какво си, а пишеш, снимаш, качваш, но нямаш резултат. Не защото не си добра, а защото нямаш рамка, която да превръща тия усилия в клиенти. Или тук психологическия механизъм е, че 90% от решението за покупка се случва на подсъзнателно ниво, през този емоционален резонанс на житейските истории, а не през логика. Защото много пъти сме вкарвали логика и после се чудим защо хората казват много интересно, много полезно, обаче не си купуват. А тук създаваме съдържанието си, което да отразява реалния живот на клиента.
И така ти му даваш възможност да се разпознае и да почувства. Това е точно за мен. Ето, пример, как е комуникирал Хитлер. Нали? Той е най-ярката такава противоречива личност, затова го използвам. Той е комуникирал като, ето, тока ни се повиши. Повишиха ли ни са сметките? Повишиха се. Ти доволен ли си, че са ти повишени сметките? Сега ще кажа кой е виновен. Разбирате ли? Супер базово, елементарно, обаче това е пример за много добре свършена работа. Как поляризираш хората, като ги им помагаш да се видят, да им опишеш тяхната житейска ситуация, да им покажеш доволството или недоволството им, за да може накрая да им предложиш решение и вариант. И това е начинът, по който ти комуникираш своите вярвания. Или тук, като си запишем едно вярване, след това нашата задача е да го преведем в житейска ситуация на клиента, в който той се чувства недоволен, стресиран и така нататък. За да можем да активираме емоционален спусък. Да му натиснем бутона, така да се каже, и след това да му покажем изхода, ефекта от работата с нас, визията, която ние имаме и защо той трябва да бъде с нас. И тук има едно вярване, например, истинският успех идва когато спреш да гониш алгоритъма и започнеш да гониш автентичността. Или истинският успех, аз вярвам, че идва при един бизнес, когато спре да а, гледа какво другите правят, спре да ги копира и спре да създава очакване, че трябва да следва трендове, да вижда кое в момента алгоритъма го бута напред, трябва да започне да си намери собствения глас и да започне да комуникира а, с всичките си различия, защото така ще привлича хората. И каква е житейската ситуация, която описва това нещо, това вярване? Житейската ситуация, която резонира прекарала си часове да мислиш какво ще хареса Инстаграм, а не всъщност какво ще искаш да кажеш. И тук засягам емоцията на чувство и безсилие, защото колко жени са прекарвали часове да мислят какъв пост да създадат, за да се хареса и да се завърти от алгоритъма, вместо да кажат това, което наистина мислят. И такъв ефект идва. Когато съдържанието ти идва от сърцето, то започва да привлича хората, които наистина са твоите хора. И така, основната рамка за писане на тези постове и да си комуникираш твоите вярвания отразяваш житейска ситуация, описваш емоцията, през която клиентът минава, вмъкваш твоето вярване като прозрение и показваш ефекта или показваш новата перспектива за човека. И накрая го каниш да избере твоя нов начин. И това спира да споделяш полезна информация, да публикуваш полезни съвети, хакове, статистики, трикове. И ти помага да се разграничиш от всички останали и ти помага да минеш напред. Добре, до тук това нещо полезно ли ви е? На мен ми е много полезно, но срещам затруднения, когато трябва практически да приложа всичко това. Казвам си откровено. Ти измисли ли си враг? Работя в момента. Правих видео до сега и съм го пуснала, но то стана едно видео, да. Нищо. Важното е едно несъвършено, но пуснато. Точно. Една куца крачка напред, отколкото застой. Нали, започвам на това да рубувам, а не на перфекционизма.
И така. Ами, добре. Всъщност с новия стълб, който ще вкарам след 2 седмици с електрониката, мисля врага ми единия да са, те и без друго са, но сега ще бъдат твърдо скъпите козметични процедури. Тоест салоните с скъпи апарати, козметични такива процедури, защото аз започвам да говоря и за красотата отвън с ревитоника, плюс отвътре с хранене. Добре, сега трябва да напишеш 5 начина, по който този враг въздейства на ежедневието на твой идеален клиент. Добре. И другия ми враг са... Да, другия ми враг, в случая ти ще кажеш, Аня, дали ми е враг, но фитнес продуктите и индустрията, защото аз говоря за вредата на захарта, под каквато и форма да е, за здравината, за здравата кожа и за производството на колаген. Дали, тялото, да. Мгм. Добре, пак. Окей ли е като враг? Нали, Да, малко. да, окей. Сядаш и пишеш 5 начина, по който този враг Добре, въздейства. то след обед това измислих. Да. Добре, напиши си 5 начина, по който този враг въздейства на ежедневието на твоята клиентка, защото това са 5 болки, които ти трябва да атакуваш в съдържанието си. Добре. Благодаря. Ани, високите цени брои ли се за брак, като в случая при радост? Кое? Високите цени, примерно, високите цени или скъпите процедури. Това брои ли са за враг, защото и аз имам подобен и зато и питам. Дали да го броя за враг това нещо? Да, брои се за враг, защото а, това е мощна индустрия, срещу която ти се изправяш и създаваш альтернатива. Обръщаш вярванията на хората. Ето, например, моят враг бяха дигиталните агенции и академии, които те изкарват накрая всичколог. Примерно академиите говорят на супер висок стил и накрая ти излизаш маркетинг специалист, който въобще не е пригоден за реалността. И си живееш там в фантасмагориите и не можеш да общуваш нормално с нормалните хора, защото говориш само в термини и в такива неща. И си обучен да работиш с огромни бюджети. Ама не всеки работи с Амазон и с Тойота и така нататък, нали? И другия ми враг са дигиталните агенции, защото аз съм разказвала много пъти тази история, как две мои приятелки различни, в различни ниши, и двете с по един голям магазин на центъра на Варна, ги хвалираха дигиталните агенции. Защото едната си не е дигитална агенция, за да си дигитализира бизнеса, уж за добре, а те взеха да й повтарят само а, ние нямаме продажби онлайн, защото ти не даваш малки бюджети, а тя им даваше огромни бюджети, а те изкараха едва ли не виновна. И тя просто и писна и махна този бизнес. Защото според мен безплатните съвети, които аз си дадах, понеже са безплатни, не бяха интересни. Тя искаш да налива хиляди там и да се надява, че ще седи с дигнати ръце, няма да занимава с нищо. Пък то въобще не стоят така нещата, когато имаш какъвто и да е бизнес. И така, и това са ми враговете и аз винаги това съм го повтаряла. Че има много неща, с които не съм съгласна и че нещата трябваше да бъдат построени по-добре, за да работят. И това е иновацията, която аз правя. Аз помагам на хората да си преведат маркетинга на един по-практичен език. И така, някой друг иска ли да види за враг? И да се пробвам аз тогава. Мгм. Нещото, което мисля, че при мен е враг. Мгм. Е изтощението, когато си бил в токсична връзка, след токсична връзка. Мгм. Другото, което тук вече не знам, има хора, които ми пишат, че са се разпознали
в манипулатора, а не в манипулирания и там не мога да го... значи врага, знаеш ли кое е? Застоя. Застоя ми е другия враг. Защото, нали, не искаш да промениш, стоиш на едно и също място. Това също е враг. Аз не съм убедена, че тези клиенти, Мгм. те са маса от хора, които имат проблем, обаче те не искат да плащат за разрешението на този проблем. Да, и това е, че търся някак си, де да знам, търся хора, които наистина са платежоспособни, обаче днес научих нещо, чух случайно едно интервю ми попадна от един, може би сте го чували, Христо, не му знам фамилията, такъв Да, някакъв. сещам се, да. М? Да, Да, познавам Христо Попов. ами май е същия, не Да. знам. Вижда ми се доста умен човек и нещо, което той каза следното. И аз се опитах да го запомня, Мгм. че хората, които са платежоспособни, обичат да инвестират в знания, което ми стана много интересно. Платежноспособните хора, които ти търсиш, те не са във Фейсбук. А, Първото, което е. а къде са? Те са в LinkedIn, в частни клубове, в как се казва, тия бизнес клубовете, деца като малки секти. Мгм. Те са там. Те ни пишат коментари. Няма да видиш Христо Попов да ти пише коментар отдолу, аз искам и да се реди. Редят са хората, които се надяват на безплатното. Що ще им оправи нещата? Просто за тази тема платежноспособните клиенти, те не са на тази локация във Фейсбук. Те използват Добре, по тая логика, така както те слушам, това означава да влезна в някакви клубове и да си плащам членство, за да може да влезна в комуникация с такива хора. Иначе не виждам как. това е. Аз като си правих стратегията за платежноспособни клиенти, аз мисля, че съм ви разказвала как си промених абракадабра фразата, трите теми на бранда, защото хората не се вълнуват там от финансови блокажи. Те си имат пари, нали? Те не се интересуват от високостойностни клиенти, защото те вече са си, примерно един пластичен хирург, кода му говори за високостойностен клиент, като той си е такъв и обкръжението му е от такива. Той иска вече престиж, влияние, бранда му да му носи там, като хората да се разтапят, като чуват за името на компанията му и така нататък. Но този човек, той не е във Фейсбук. Няма да го видиш да ти коментира под постовете. Защото той не резонира на тези послания, той живее в друга действителност. Матрицата му е друга, в която го заобикаля. Ти направо, и аз тогава да го спирам Фейсбука и това е в смисъл или да го намаля. Фейсбука в момента ти дава легитимност и престиж, защото оттам те набират и те канят в тези предавания. А то е валидация. Защото ти в момента водиш едни гърди пред другите. Но във Фейсбук най-много да стигаш до средната класа. И то е трудно. Но хората като Христо Попов, а, те не коментират, ако се целиш в тях. Чак до там не. Просто ми беше интересно начина му на мислене. На мен ми е ясно, че това ниво за тези с високо... А, значи странното, аз съм давала безплатна помощ и съм помагала на хора, които са професори, с които съм работила в Мгм, работата ми. мгм. И те са се обръщали към мен за съвети и пак са искали безплатно, защото за тях там една медицинска сестра, що да не ми даде безплатно, нали? Що да не ми каже аз как да си оправя нещата и проблема. И съм им помагала. И повече оттам нататък, като им помогнеш един, два или три пъти, и те изчезват. Това е бранда. По начина, по който ти комуникираш с хората, те си правят изводи, ти каква си, до какви граници могат да стигнат с тебе и за Мгм. какво ти може да си им полезна. Ти, както виждаш, професорите, те смятат, че ти не си една от тях. Естествено. И е факт. Аз не съм. Няма как да ти станат клиенти. Затова Не правим само това. Хора от такъв ранг, те нито ще те препоръчат, защото те обикновено ще скрият, че са поискали помощ. Моето най-високо ниво, на което съм стигала,
е на един мъж, който се беше кандидатирал за наш президент преди 6-7 години. Нали, естествено, никога няма да кажа за кого става дума. Но ето, аз се опитах да му намекна, той ме погледна така, въпреки че си плати при мен, за разлика, извинявай, нали, Ани. И то 2 пъти дойде, което мен само ми четка егото, ма това нищо не ми донесе. Само да ви кажа, че аз имах една приятелка, която отива и си купува яке за 2000 лева от центъра на Варна, за да пред нейните там познати и приятелки, те да знаят, че тя си е купила оттам това яке за 2000 лева. Разбирате ли каква им е играта? Че когато а, те купуват престиж, те си го купуват, за да покажат на другите. И ще ти си купи чанта Луи Витон, защото Луи Витон чантата показва тя колко много значи и колко много, каква голяма стойност. Да. Добре, Аз но познавам хора, които си ги вземат за няколко часа, отиват на събитие и после си ги връщат. има друг един момент. Самата аз, за да мога да бъда на това ниво, трябва и така да съм облечена, трябва така да изглеждам, трябва да нося такива дрехи и трябва да бъда от това общество. Усещам, че не ми е това нивото и съм честна пред себе си. На този етап не ми е това нивото. Тогава хората, които да привлека, които са равни на моето ниво, защото те най-много, аз ще ги припозная и те мен, и за мен ще е най-комфортно да работя с тях, както и Ама, с тях. Ани, опитът ти, добре, какво показва? Видео с 100 000 гледания. Видео, където ти си в телевизия. Не си говориш на терасата у вас, нали, на стената, на бялата стена. Или ти имаш авторитет, привлича огромен интерес и привлича хора. Клиентелата ти е такава, които няма да си платят за това нещо. Ще висят по групите, ще се нареждат тук за безплатно, там за безплатно. Но типа на този човек е такъв. Типажа клиент, който привличаш е такъв. За какво ти е? На мен ми е Ти там ясно, някаква книга, нещо до 20 лева, да става масово, да ти носи някакъв престиж, защото си написала книга и до там ти повече не можеш да изкопчиш от тях. Много ще е трудно. По-скоро дай да видим за някакъв друг идеален клиент. Защото ти се позиционирала в ниша, в която във вода газиш, жаден ходиш. Ма какво те интересува, че те като не могат да ти плащат, ти нямаш бизнес. И така. Или, ако знаем трите неща, които са есенциални, за да имаме категория клиент, осъзнат ли, че има проблем? Има ли пари иска да плати? Защото ако се кара по течението и му и се тая, нали? И достатъчно голяма група хора. Ти само покриваш достатъчно голяма група хора. И евентуално да имат осъзнат проблем. Но те не искат да плащат за този осъзнат проблем. Тъй, че защо да се занимаваш? И тъй, добре хора, днеска се замислихме много повече, отколкото трябваше. А, Според мен, Ани, докарай се до тая седмица, избутай се това, което сме говорили и сме направили, но може би е хубаво, ако не привлечеш, примерно, достатъчно клиенти, че ти да си доволна от това нещо. Наистина, както и да е. Добре, хора. Ами, надявам се, че ви беше полезна срещата. Да, благодаря. Много, както винаги. И аз благодаря. И така, ами, ще се видим скоро пак с някой от вас. Благодаря, Ани. Ани, само да попитам Благодаря. това, за което се включих, то кога всъщност? Да, ще го направим следващата седмица. Извинявай. Няма нищо. Добре, очаквам тогава. Може ли да питам само нещо? Значи каза, че в началото каза в 2 колони да се напишем. Едната беше какво аз правя по различен начин, а първата каква беше?
Чакай, сега ще ти кажа. Първата е какво иска човека, клиента. Чакай да Когато ви... идва при мен или как? Значи лявата колона е какво хората очакват от моята ниша, от моята Аха, категория. да. Ето в маркетинга хората очакват, че ще им е сложно, че ще трябва да разбират от платена реклама, че им трябват някакви шаблони, че ще трябва да нахалстват, за да продават. Да. Окей. Добре, благодаря. Моля, моля. Добре, аз имам едно такова запитване, понеже знам, че ти работиш в Инстаграм. В Инстаграм как е ситуацията по отношение на платежоспособните? Също като във Фейса. Ами, Ани, там е една идея малко по-различна. Там хората отиват заради лайфстайла. Мгм. Отиват Фейсбука, кое е черната емисия, да кажем, новини. И реалността в Инстаграм, идеята е, че е една идея по-розов балон, по-насочено към това да ти е хубаво, да ти е... Пробвай! Аз така не съм си ги свързала двата. Да, аз Инстаграм също. и Добре. така. И аз мисля да развия там, защото съм установила, че на Инстаграм профили имат много проми личности. Докато TikTok и Facebook, както Ани каза, нямат. м, Нали, не мога да изборя аз лично, например, ще Знаете следвам. ли кое най-странното при мен се случва? Аз имам много клиенти от TikTok. Супер неочаквано. Хора на моя възраст. И най-много често самите хора ме търсят от TikTok, което, нали, което е супер. интересно ми. Да, Платежоспособни ли са, Ани? ами да, плащат си. Спокойно ли си плащат? В смисъл, спокойно така си плащат. Да, спокойно си плащат до един момент и после като се почувстват добре и отлитат. Да, Ами, това е. номера е високостойностен продукт, продължителен и предвидими приходи. Така е, да, трябва да го измисля. Ей това. Да. Защото и при мен по някой път се появяват такива клиенти, които да, ами аз ще си взема 3 сесии, така, и като го Да. поулекни малко и изчезва, и после то нали знаеш какво се случва. То можеш ли? Трябва поне 6 После месеца където да Ани работи. казват, връщат ти се с фабричните настройки. Да. След няколко месеца пак същото, като не поддържа. Аз затова много харесвам една жена и приключвам, с която жената вече е много добре, оправи се взаимоотношенията с мъжа й и жената каза, какво да продължа нататък и аз си казах, имам да Ами, правим това, да е, стабилизираме и тя си плати и каза да. ето това е твоят клиент. Това е мой клиент, Това е твоя и успешна моя, жена. ето това е, Да, осъзнатия но човек. осъзнава и казва, аз трябва да поддържам това. Да, супер. Добре. Да Еми, не задържаме Аничка повече. Хубава вечер и много благодаря, Ани. Моля, моля. Айде, приятна вечер. чао, Айде, чао. И аз чао! чао.